Теодор Йорданов. Какво е вашето мнение за случващото се? Ами, огромна енергия има, огромен ентусиазъм. Надяваме се скоро да стане нещо, да се промени. Всички чакаме с нетърпение. Мислите ли, че протестите ще продължат още дълго време? Ами да. Ако няма резултат, сигурно ще продължат. Макар, че сега се задава август месец, хората... А вече един месец горе-долу, защо мислите, че до сега няма някаква промяна? Ами, има силен заряд. Значи, лично аз съм много мотивиран. И да ви кажа честно, просто ми е лошо тия хора още да стоят. Направо, чувствам се зле. И затова съм тук. Нали, всеки си има свой личен мотив, но като цяло това е липсата на морал, на правила, които да важат за всички и всичките тия общоприети, нали, добро държание, възпитание. Аз виждам, че тия хора не са възпитани. Ако стигнем до политическа промяна, според вас, кои са първите най-основни неща, които трябва да се променят? Ами, какво трябва да се промени? Значи, аз слушам какво говорят за нов избирателен кодекс и разни други неща. На мен надеждата ми е в тая нова дясна блок или там реформаторски блок, който се оформя, ама още не се е оформил, понеже аз съм така дясно мислещ. И се надявам, поне виждам така по-чисти лица там, но... Вие за каква България мечтаете? Аз ли? Да. Да ви кажа общо взето, аз съм един щастлив човек, но ме дразна тия неща, нали, липсата на справедливост, липсата на правилата, които да се спазват от всички. Защото не може за едни да въжат, а за други да не въжат. И това е, което ме изкарва мене да протеста. Аз съм от първия ден, от първия час с изключение. Мисля, че хората са си загубили ценностната система или... Ами някои са загубили, други сега си я намират. Не са загубили всички? Не, не са. Някои са загубили. Някакво пожелание към всички хора, които се борят за промяната? Бъдете здрави, усмихвайте се повече и вярвайте в успеха. Бъдете щастливи. Благодаря ви много. И на вас.